Това Миро ли къде се завил? Той Васко ме предлага. Не, че мога да сваля, ама ми го предлага. Колко ви е студено? Семейна тайна, семейна тайна. Твой мотор е знага, смърт или свобода. И ти как така най-големата танцорка не... Айде пробега насем, райна помьорниева, от Панагиористе. Пусте ме хулете, пусте ме бесете, аз съм райна помьорниева. Имаш ли мартиничка? Няма мартиничка. Древничка с какво крема чистиш? Синьо или... Древничка. Синьо. Аз съм взела който си няма. О, сино. Така да не вземе... Чакай преди да свършат да... Баба Марта, от вчера благодаря ви, че последвахте пак щурия ум на мен и дойдохте тук в този студ. Това показва, че свободата на България е значима за вас. Затова нека с почест посрещнем нашето българско знаме. Българин съм, не заради твоята слава и твоите подвизи и твоята бранна сила, а заради той, че съм безсилен да забравя. За ослепените войци не съм уйма. Да
търси, който ще е в теб сполука бърза. И почести, и власт със страст, по-голяма ти да си нужна. Щастлив съм аз, че твоята кръв е южна, че е от кремът твоят стар Балкан. Какво че вика лъци и чакари, с твоите полета и гори. Соневси, които бяха с теб добри, ти бе добра, но злите не пожали. Земя като една човешка глава. Но ти за мен си цяло мироздание, че аз те меря не на разстояние, а с обич, от която съм пиян. Скъпи сънародници, мили български приятели! Надали има някой, който да не знае какво се е случило на 3 март 1878 година, когато е подписан Сан-Стефанския мирен договор, с който отбелязваме края на една война. Тази война за нас, българите, е символ на успеха на националните борби, символ на мечтите, символ на новото национално самочувствие и достоинство. Тя е едно ново начало за нашия народ. Пътят към свободата, пътят до 3 март, започва от хайдушките пътеки, минава през нелегалните комитети на Левски, озрява в саможертвата, изкачва стръмните сипи на Ботева вола, за да се стигне до днешната свещена дата. Днес, 147 години по-късно, ние сме тук, на чуждата земя, но събрани от една едничка причина – любовта ни към България и нашата принадлежност към нея и всичко, което й се случва. България е там, където има дори и само един българин. А вижте колко много българи сме тук. И колко сърца носят в себе си любовта към нея. Вашето присъствие е доказателство за това. Нека за кратко да се изправим на крака и издигнем националния флаг, макар и символично, в този красив парк. Когато човек се ражда, не може да избере кога, къде и като какъв да се роди. Но когато умира, той с пълно съзнание може да избере като какъв да умре. Нека отдадем почитта на тези герои, които умряха за свободата на нашата родина. И с едноминутно мълчание да сведем чела в знак на признателност пред техния героизъм.
родолюбието и паметта българска не изискват да се изговори за тях. Те искат дела. Благодаря ви лично, че се отзовахте на днешното тържество. Това показва, че в сърцата ви топти любовта към България. Нека бъдем горди и достойни българи. Сега започва веселата част. Благодаря, че го организирахте. Благодаря ви много. Обаче искам да махам една много се кара. Sin mesets, ja, sin